Не всеки насилван става насилник, но всеки насилник е бил насилван. Хората, които се държат лошо с други хора, най-често, не винаги, са били... Някой се е държал много лошо с тях като малки, което не оправдава техните действия, но много ги обяснява. Така че те най-вероятно носят етикети като това, че не стават, че трябва да със сила да се докажат. Етикети за това кой е слаб, че това е слабост, това е сила. Те много често някой нещо им е казва от сората, че ако плачеш си слаб, ако имаш емоции си слаб, т.е. те са сложили етикети и на емоциите. Не бих сложила хората, които са направили нещо лошо на някого в една категория с хората, които са взели грешно решение, защото това само по себе си е етикет. Вземането на грешно решение е нещо, което всеки от нас прави. И това как да приемем, че това е така, да говорим свободно за това, да учим от тези грешни решения, всъщност това дори да наречеш едно решение грешно вече е етикет. Защото към момента, в който си го взел, той е било най-доброто, на което си способен към онзи момент, с онези ти ресурси. И това много ни пречи да учим от опита си, много ни пречи да се задълбаем в този етикет, защото ти ако си кажеш, че си взел поредица от грешни решения, в един момент се лишаваш от всички ресурси да излезеш от този омагьосан кръг. Как да се справим с големите емоции? Това е въпрос, който идва още като сме деца и нашите родители не знаят как и затова ни казват не бъди тъжен, защото това е много голяма емоция, аз не знам как да се справя с нея. Етикетите, чисто неврологично, са нещо, което ни е вродено в нашия мозък. Той обича да слага етикети и да групира в групички, защото много го мързи. Нашия мозък е супер претоварен и ако той не си слага етикети и не групира нещата в категории, като този е лош, този е добър, този е... Щом е учител, значи е такъв, щом е родител, значи е такъв. Просто иначе мозъка ни би се чувствал много претоварен, би бил много претоварен. Примерно, влизам в една стая, в която виждам, може би съм лепнал етикет, че възрастният учител е по-лош от младия учител. Това, нали? Аз като бях малка и ходихме на училище, се смяташе, че младите учители са много готини, а възрастните учители са страшни и ще ни се карат. И просто виждам възрастен учител, който ще ми изпитва. Това вече може да накара моя мозък да си каже и нали, да му лепне етикет. Как да се улавяме, кога мозъка ни прибързано слага нещата в кутийки, да хващаме тия емоционални реакции, за да можем да отлепим етикета и да видим, че това не е това, което реалността в момента ми дава. Този човек, дори не съм си разменил дума с него и вече съм решил, че е добър, лош, страшен. Изисква този ментален фитнес. Да хванем емоцията, от нея да разберем окей, може би тая дума ме накара да се чувствам така оттам. Аз всъщност се свързвам с еди, кой си минал опит. Ни кара да се отделим от това минало, а не да бъдем винаги там в миналото и да ни определят някакви минали случки. Хубавата новина е, че нашия мозък може да се препрограмира постоянно. Всеки един момент може да решим да сме тотално друг човек, защото просто е доказано, че мозъка ни може да създава нови и нови невронни връзки. Така че, ако нещо не ни харесва от тия етикети, просто от нас зависи да ги хващаме. Кога се проявява, кога дискриминирам дадена група хора, кога дискриминирам себе си. Най-страшният голям етикет е, че нямаш избор. Най-често това е етикета, който всъщност е червената лампичка, че може би трябва да потърсиш подкрепа. Ако говорим за ранната превенция. Нали? Тук не говорим за криза, където съвсем различен е подхода, но ако искаме в ранната превенция да махнем един много голям етикет, това е етикета, че нямаш избор. Като малка имах един много голям етикет, който беше, че съм спасител и отличник. Два етикета. Отличник етикета е отвратителен етикет, защото си кажеш, аз във всичко трябва да съм много добра, защото иначе съм провал. Тоест има 0 и 100. И това ми носи огромно напрежение. И растейки, израствайки, пораствайки като възрастен, за мен най-големия страх беше да не го предам на детето си. Етикета за спасител също е ужасен етикет, защото аз си представях, че всеки един човек, който се обърне към мен, всеки един човек, който е около мен, всичко благоденствието на света зависи от мен и аз трябва да имам решение. Трябва да имам веднага да мога да дам някакво решение, което пък за едно детско съзнание е доста изтощаващо. И ако нарекла такъв потвърждаващ, утвърждаващ, т.е. разговор, в който си кажеш, браво бе, отлепила съм ги тия етикети.